Телец, през юли голямата тема за вас е какви условия приемате и какво реално получавате на среща. Около 3-6 юли някой може да поиска от вас бърз отговор, услуга или финансова помощ. Точно тогава спрете и не бързайте с вашето да. В работата може да се появят неясни уговорки. Сигурни ли сте, че не подценявате труда си, само за да не изпуснете шанса? В любовта юли ще ви накара да видите по-ясно давате ли от сърце или просто участвате в нагласена размяна. Понякога си мислите, че пазите самата връзка, а всъщност пазите ролята, с която сте свикнали. Този месец ви пита, честна ли е цената? Спрете да плащате с личната си енергия за чужда неяснота. Къде е балансът за вас през този месец? Вълшебната дума за телец е знам цената си. Напишете я в коментарите, за да я активирате. Цялата прогноза ви очаква в свързаното видео долу на екрана. Там са всички важни дати за юли, прогнозата за вашата зодия и специалния планетарен ритуал за лична сила и привличане на правилната възможност. Очаквайте скоро в канала Енергийни практики и магически ритуали, които няма да откриете никъде другаде. Абонирайте се, за да не ги изпуснете.